някои момчета трябва ли някой да горболец. Така, да. Ти ще наместваш колелото всеки път. Така, чакайте, ето. Редуваме се, кой да се... Сега си добре, отивай. На Васило, както мислиш, че ще е най-добре. Пази се, Ники! Знаеш ми пред лайстрима? Давай. Дай, ще държа. Ще снимам. Браво, момчета! Виж, снимах и от твоя телефон. Благодаря. Няма защо. Браво! Снимай! Кой ще иска да играе и да го подреди първо? Така обговаряме се. Да не си го снимал. Ето. Исках да... Аз ще сложа капката. Да, кой иска да играе? Да. Аз ще играя. Само някой я да... Може да помога някой да... Да. Не. Може да помога някой да ми държи телефона? Аз... Нека той... Аз ще снимам. И окей да снимаш всичко в бот. Yeah. I mean, you're so...